Айде или? Айде идвам. Без яки идвам, то знам бързо. Аз съм нов, нямам грешни, няма просто да ми. Няма значение. Дърчите винаги с ръце. Не, да ми трябва да Чакай да си сложа якито. Майко, горе при нас много. Горе, много горе. Братко, кой стана бе? Мале, го студено. Мона. Мен, така много ме страх от тези бомби, затова ще седя малко по-напред. Страх ме. Много силна пиратка имаш, браво! Много ме страх. Няма страшно, малко няма падат върху нас. Знам, ама не мога. Мале! Ме като ме е страх. Мале, сено ще падна върху мене. Аз така се държам на главата. Татко бе, много силна пиратка. През на главата таткото мина. На баща ми. Ушите ми, направо тъпънчето ми отиде на някъде. Ай, сега ще чакайте ме, ти стана, чакай. Супер, не за мъже. Не за мъже. Като мъже ми пиратки си никой няма. Страшно. Дама, наш къде? Да, но може да ти фръкне. Аз ще кола. Мале, от страх. Ето, излизат.